Здравейте, уважаеми приятели! Продължаваме с тайните и загадките и древната археология. Здравейте, любители на археологията и историята. Отново сме в България. Ще ви запозная с най-стария рудник на около 8000 години. Първият рудник в Европа. Първият меден рудник в Европа. От тази голяма неолитна цивилизация. Къде се е намирало най-древното индустриално сърце на Европа в праисторически времена? Отговорът е близо до Стара Загора, на територията на днешна България, в местността Мечен кладенец, по-известно в археологията като Айбунар. Айбунар или Мечен кладенец е праисторически меден рудник край град Стара Загора в местността Айбунар, в превод от турски Мечен кладенец. Разположен в територията на днешна България, той е едно от най-ранните свидетелства за металургия в Европа, датиращо приблизително от 4-то хилядолетие преди новата ера. Античните рудници Айбунар се намират близо до старозагорските минерални бани в Средна гора. В момента мината представлява поредица от големи ями, някои от които постигат диаметър 30 метра и дълбочина 27 метра. Идентифицирани са 11 древни разработки. Повечето от тях са дълги 15-20 метра, най-дългата е 100 метра и широки до 10 метра. Разпънати са във верига на километър и половина. Там през 1971 периода до 1974 година българо-съветска експедиция открива нещо изненадващо. Най-старите медни рудници в Европа на около 8000 години. Те не са археологическа находка, която да впечатлява окото ни, защото са почти невидими, но са от изключително значение, защото анализът им може да преобърне представата за някои процеси в световната история. Накараме подред. Намерени са цели 11 рудници, в които според учените се е добивало колосалното за онази епоха количество от 1000 тона чиста мед, което ще рече 1 милион килограма. Не знам дали можем да си дадем сметка колко неща могат да се изработят от подобно количество метал, но артефакти от загорска мед са открити чак по средното течение на река Волга. Въобще какво чудо представлява така наречената в праисторията Балкано-Карпатска металургична провинция, огромен ареал, в който хората са произвеждали мед по сходен начин и в който старозагорските рудници са най-стари. А сега да си представим каква организация е била нужна, за да има такъв добив на метал. Важно уточнение. Открити са 11 рудници, но колко всъщност са неоткритите, никой все още не знае. Първо някой трябва да открие и разкрие рудната жила, после някой трябва да я нагрява, охлажда и разчупва, да сепарира рудата, да я смели на дребно парченца, да я промие и накрая да я претопи. Някой трябва и да осигури дървен материал за рудните галерии и за направата на дървени въглища за пещите, където рудата ще се топи. Една интересна подробност. Температурата на топене на медта е 1085 градуса по Целзий. Освен това, някой трябва да се грижи за прехраната на работещите, а друг някой трябва да организира търговията с произведеното, а трети някой трябва да охранява стоката. И така излиза, че ни трябват миньори, металурзи, дървосекачи, строители, ковачи, камеоделци, търговци, пазачи и т.н. Според учените в тази дейност са били ангажирани само край Айбунар 3000 човека. По нашите земи има и други медни рудници от тази епоха. И тук следват важните въпроси. Кой ги е организирал? Кой ги е командвал? Дали всички са работили по своя воля или по принуда? Кой е въртял и пазил търговията? Как се изхранва 3000 работника? Как са правили отчетите, защото такъв мащаб изисква точни сметки? С какви знаци са се отчитала работата и търговията? Може ли това да се прави без наличието на писменост? Същото важи за солта от Провадия. Според някои по-смели изследователи, такъв бизнес може да се прави само при наличието на някаква протодържавна формация.
Да ви кажа, в такива размисли има доста логика, защото самата логистика на подобен добив изисква наличието на строга иерархия, а иерархия без нещо като протодържавна власт е практически невъзможна. Даже ще кажете вие, но нали науката е приела, че първите протодържавни организации в света са възникнали в Близкия изток, Месопотамия край река Нил. Възможно е световната наука и да е права, но как тогава да си обясним, че 2000 години преди величавите Шумер и Акад някой е организирал хиляди хора с тесни специалности да добиват и реализират на пазара колосални количества мед от днешните ни земи? Кой ли е този велик някой? Медните рудници в местността Айбунар, Старозагорско. Местността Айбунар е разположена на 8 км в северозападно от Стара Загора в горист терен, през който тече река Съзлийка. Повърхността на рудното тяло е на 330-400 метра надморска височина. Рудното тяло в посока североизток-югозапад е с дължина километър и половина и пресича три холма – Хасанов трак, Малка Тумба и Черелишка Усойна. На определени участъци рудата излиза на повърхността във вид на окислени минерали, малахит и по-рядко азурит. Върху хълмовете са установени 11 рудни разработки. Те са тип кариери с ширина от половин до 10 метра и дълбочина от 2 до 18-20 метра. Около и в разработките са открити керамични фрагменти, сечова от кости, камък, останки от погребение на починали или загинали рудари, които се отнасят към халколита. След изчерпване на рудата, галериите и траншеите в Айбунар са били запълнени преднамерено с тонове пръси камъни. Този ритуален акт е бил извършен, за да бъдат затворени на ранените недра на земята акт на почет към богинята майка, да се закрият раните, за да роди отново и да бъде съхранена тайната на занаята. Урододобивът, металургията и металообработката са първите истински занятия в историята на човечеството. Първите метали, употребявани от човека, са мед и злато. Рудните разработки в местността Айбунар, Старозагорско, рудна глава до Ниш и други свидетелстват за добив на голямо количество мед, разпространяено в обширния ареал на Балкано-Карпатската металургична провинция. Първата е най-активна зона в света, възникнала през 5-то хилядолетие. През втората половина на халколита мед е била добивана от около 60 рудника на българска територия и от находища, разположени в европейска Турция, Сърбия и Гърция. Рудните находища са три вида. Открити в местността Айбунар и село Тамянка, Старозагорска и Върли бряг, Бургаско, Шахтово, Галерини при село Хрещени, Старозагорска и Гнездови в село Зидарово, Странджа. Някои от рудниците поразяват с размерите си. Например, в местност Върли бряг, Бургаско са проучени кариери, които се проследяват в продължение на няколко километра. Други кариери достигат на дълбочина до 100 метра. Рудодобивът и металообработката, практикувани сезонно през пролета и лятото, изискват специална организация на дейностите, откриване и разкриване на рудната жила, нагряване, охлаждане, разпукване на скалата, натрушаване, сепариране на рудата и нейното смиване, промиване и притопяване. Съпътстващи дейности са осигуряването на дървен материал за крепежи в галериите за производство на дървени въглища за пещите, направата на сечева от камък и кост, осигуряване на прехрана и т.н. Направените изчисления сочат, че в добива на медна руда в местността Айбунар са били ангажирани над 3000 мъже, дошли тук от различни селища в района. Успешната реализация на рудодобива и металургията очевидно е изисквала строга организация и схема на разделение на труда: миньори, металурзи, ковачи, майстори, златари и обслужващ контингент дървари, копачи, каменоделци, както и хора, осъществяващи търговски обмен на металите. Средностатически броят на жителите на едно селище от халколита не е надхвърлял 200 души. От тук трябва да се направи извода, че в района на Странджа са се събирали едва ли доброволно хиляди хора, предимно мъже от различни селищни райони, които са осъществявали рододобива и са го транспортирали до съответните производствени центрове. Най-древната металургия на европейския континент поставя много неразрешими проблеми пред историците. Племената от предишната епоха почти не познаваха мед. Броят на находките, датиращи от това време, може да бъде изброен на пръсти, а техните преки потомци произвеждат хиляди медни продукти. Как да обясним това изобилие от мед и сечова само в ограничен район на Северните Балкани и Карпатите, тъй като за племената от почти всички други региони на Европа доминирала каменната епоха? Но специални изследвания, проведени през последните години,
серия от радиовъглеродни датировки и спектрални анализи на метала убедиха много експерти, че металът е бил топен в тези рудници за различни цели, още през 4-то хилядолетие преди новата ера. Още един парадокс. През следващата епоха, 3-то хилядолетие преди новата ера, производството на метални изделия на Балканите толкова е намаляло, че е време да се говори за рязък спад. Освен това, темпът на производството, използвайки условията на нашето време, през третата и цялата първа половина на второто хилядолетие преди новата ера, дори не се доближава до древните. През 1961 г. близо до село Карбуна в Молдова е открито съкровище от 443 медни изделия. Медта се оказва свързана с находището на Балканите и Дунавския регион. Съкровището удиви археолозите, в крайна сметка изглежда, че не толкова отдавна тази култура от 4-то хилядолетие преди новата ера, приписвана на каменната ера. Оказва се, че медната епоха на Балканите и Карпатите е представена от огромен брой предмети. Археолозите са открили стотици тежки брадви с чук и тесла. Много от тях тежали няколко килограма, изненадващи с изискана форма. През 2003-2004 година археолози проучват външната част на селищната могила. Там попадат на ритуално стълбище. Това е много важно, защото за първи път се открива такова съоръжение в Югоизточна Европа. То е изградено от големи речни камъни, споени с пясък и глина и варовик. Някои от тези камъни са с тегло около 200 кг и повече. Стъпаловини площадки водят към централната част на селищната могила с първия храм в Югоизточна Европа. В ритуалните стълбища са вградени каменни хавани, които имат ритуален смисъл. Освен че в тях се счупва зърно, хаванът символизира отрогата на майката. Между тези площадки е открито голямо количество медна руда, символично поставено там. Това са стопилки от медна руда в керамични съдове, късчета от медна руда, малахит, лазурит, които са добити в медни рудници в Айбонар. Всички тези неща бяха изследвани от професор Тило Аререн, който доказа, че те са от добив на рударството и от преработка на медната руда, която е ставала на това място. Когато древните хора са добивали рудата, когато са произвеждали полуфабрикати и готови предмети, те са извършвали ритуали, свързани с този храм в централната част на селищната могила. Не може едно общество, което не е организирано, без висок интелектуален потенциал, да създаде най-подходящата система за това време в добива на медната руда, нейното стапене и производството на различни по вид продукти от метала. Удивителното е в това, че готови изделия и полуфабрикати се изнасят на хиляди километри от тук. Старозагорската мед стига чак до Днепър и средното течение на Волга. Спектрален анализ на тази експортна стока, извършен от руския професор Евгений Черних, археолог и специалист по археометалургия, показва, че източника е един и същ. Идвайки в България през 1974 година, той открива и част от самите разработки на Айбонарския рудник. За голямо съжаление, местните власти, които се държаха с учене неадекватно, не му дадаха възможност да продължи своята работа. По-късно в БАН се издаде неговия фундаментален труд "Най-древната металургия на Балканите". Съвсем наскоро в Регионалния исторически музей в Стара Загора предстои среща с друг голям специалист, професор Тило Аререн, директор на Института по археометалургия в Лондон. Добивът на рудата първоначално е свързан с нагряването на скалата, последователно заливане с вода и отново нагряване, докато стане податливо за отцепване на парчета, където има по-голямо съдържание на руда. В древността не всяка медна руда е ставала за стапене. Тази, която е в мечи кладенец, е оксидна и се топи при сравнително ниска температура 1160 градуса. Нашите далечни предци тък по нея намират и започват да я употребяват. След това имаме едно и второ стапене на рудата, след това изработване на кълъпи, отливане, изковаване, шлайфане и полиране. Това са сложни процеси, които те първо ще бъдат реконструирани, за да се установи целият цикъл от добива на рудата до готовото изделие. Институтът по археометалургия в Лондон с директор професор Тило Аререн прояви интерес към нещата, които се намират в Стара Загора, към проучването, на които бяха извършени през 2003-2004 година. Тогава са открити и голямо количество шлаки, съдчета, в които е имало разтопена медна руда. В целия рододобивен комплекс това са само 11 разработки на професор Черних. Но колко има още никой не може да каже. За голямо съжаление, този проект е прекъснат и изтърва на една възможност да бъде проучен целият комплекс в мечи кладенец. Металургията е действително много важна и много интересна проблематика.
Това е технология коренно различна от предхождащите технологии, познати в древния свят. Българската земя винаги във всички времена е давала мощни интелектуални пулсации, от които се е ползвал целият свят. Това е най-мощният, най-стария рудник в Европа на 7000 години за добив на мед. Един от двата най-големи праисторически рудници на територията на Балканите, Айвонар Мечи кладенец, се е намирал до Стара Загора. Предполага се, че заетите в сферата на металургията трудодобив годишно в него са възлизали на 3000 души. Този голям брой работници наложи да се върне строго организирана иерархична социална структура. Редът в общността се е определял от върховния жрец, вожд на племето. Той е изпълнявал и двете функции, административна и духовно, осъществявал е връзка с боговете, което е затвърждавало властта му и му е помагало да управлява своите подчинени. Най-квалифицираните работници в рударската дейност били тези, които са поставили дървените крепежи в мината, тъй като от тях зависело оцеляването на останалата работна ръка. Голяма част от участниците в металургичната дейност са били дърводелци и дървосегачи. Тя осигурява необходимия дървен материал и дървени въглища за нагорещяване на пещи за топене на мед. При изграждането на металургичните пещи за топене на медта са се изисквали много добри умения, което е водило до своеобразна специализация на заетите в този отрасъл. Пещите са се правили от камъни и са били измазвани с огнеупорна руда. Освен самородна мед, в тях са се топяли много руди с примеси от мед. Преди да се поставят в пеща едрите късове, се начуквали с камени чукове, след което с помощта на ръчни камени мелници се стривали наситно и поставили в пеща. Тъй като металургичната обработка на медта се е извършвала след нейното разтапяне при 1084 градуса, за да се постигне по-висока температура, слой руда се е редувал със слой дървени въглища. След разтопяването рудата се събирала на дъното, а шлаката се изпускала през дупка. Първите предмети на труда, произведени през неолита, напълно имитирали каменници прототип от късния неолит. По-късно започнало производството и изработката на по-съвършени различни изделия. Изделията отначало са изковавани, а по-късно отливани в земляни форми. При процеса на леене се изисква изключителна прецизност да се премахнат страничните ефекти, получени от кълъпа. Кълъпите са били отворени и затворени. Затворените кълъпи са се състояли най-често от две части и са били направени от глина. Във всяка половина на кълъпа е била издълбана формата на едната страна на предмета. Сечовата, произвеждани от мед през късния неолит, не били предназначени за масова употреба в ежедневната дейност. Те били символ на престиж и висок социален статус. Затова свидетелстват богатите на метални находки гробове от късно неолитни накропли Варна до Ранкова, Девня и други. Освен медта, хората започват да обработват и златото. Типичен пример в това отношение са находките от Варненския околитен некроп. Златото обикновено се е свързвало с боговете и вярата в Бога Слънце, затова и предметите, правени от него, са имали предимно ритуален характер. Учените от обработката на медната руда, продукти и изделия са били под контрола на централизирана власт, която се е разпореждала с търговията и употребата на медните и златните изделия. Развитието на металургията през неолита довело до обособяване и оформяне не само на първите големи производствени центрове, но и местообитания. Създаде се първите големи племени обединения, които наложили властта си на големи територии. По този начин се превърне в носители на своеобразна държавност и обособяване социални прослойки. Въпросителните са много, отговорите и загадките също. Това беше за 10 мили приятели. До нови срещи!